Вие сте с кухнята на катамарана, а това са три бързи и една бавна рецепта, събрани специално за вас от Нета. Какво си имаме тук? Бърз и невероятно вкусен сандвич, който се комбинира бързо хлебче, авокадо, малко крема сирене. След това авокадото отгоре, доматче, яйце, малко любов. Какво имаме тук? Ползваме нори. Нори за суши. Малко краставица, авокадо, ескариги, ориз. Слагаме ориза в норите. Отгоре малко ескариги, малко авокадо с краставица. Сос. И сега имаме едни бързи здравословни сърмички. Нори, киноа, сьомга, авокадо. Завиваме отгоре. Успяваме да го опаковаме. И ядем. О, да, тук нещата стават наистина сериозни. Окрехкотяват месото с бой, което не е нещо, което аз харесвам. Лично според мен не трябва да се прави, но всеки сам си преценява. Слагаме малко бекон на скарата. Когато е готов, добавяме лук, гъби, готвим до готовност, отделяме ги, слагаме кашкавалче или някакво сирене върху месото. Добавяме гъбите с лука, разделяме го, връзваме, за да може да се изпече на скарата, сега ще видите, и с риск да се повторя в това видео, крайният резултат е определено само и единствено ядеш и ревеш. Невероятен вкус събран в една хапка. Аз съм Емо, а вие бяхте с канала на Катамарана. Благодаря ви!